Вече е в събота. Хей, аз съм Ния, домашният дух. Честно казано, съм си дух домошар. Мога по цял ден да се гушкам в леглото с пухини възглавници и меки завивки. Сега в Нюмакс 20% за легла, матраци и домашен текстил. Вече сънувам. Не, не сънуваш. Истина е. 20% отстъпка за легла, матраци и домашен текстил в Нюмакс. Пожелавам ви сладки сънища. Нюмакс. Живей различно.